Светът днес казва: следвай сърцето си. Но Божието Слово казва: следвай мен. Истинската мъжественост не се мери с мускули, коли или статус, а с покорство, сила в духа и вярност. Това са 10 причини, които те поддържат слаб. Номер 1. Страх от истината. Ти си слаб, когато се боиш да стоиш за истината. В Притчи 29:25 се казва: човешкият страх поставя примка, но който се уповава на Господа, ще бъде в безопасност. Ако стоиш мълчалив пред лъжа, ти вече си изгубил битката. Днес мнозина се страхуват да кажат какво мислят в работата, за да не бъдат заменени. Притесняват се да изкажат мнение различно от това на приятелите им. Пасивно се съгласяват и одобряват поведение, разминаващо се с техните морални ценности. Но мъжът на вяра стои зад думите си, дори когато цената е висока. Бъди твърд и непреклонен пред истината и Божият морал. Номер 2. Живот в поход. Всеки, който върши грях, е роб на греха. Йоан 8 глава, 34 стих казва: мъж, воден от поход, не е силен. Той е роб. Истинският мъж се учи да се владее. Много мъже се губят в порнография и краткотрайни връзки. Истинската сила е да откажеш удоволствието днес, заради чистотата утре. Бъди горд, избягвайки греха, и не се поддавай, за да се вписваш. Номер 3. Липса на дисциплина. Който не владее духа си, е като разрушен град без стени. Притчи 25:28. Без дисциплина всяка сила се губи. Едно от най-важните мъжки качества. Мъжествеността се изгражда с воля и постоянство. Когато един баща избира да спи до късно и да пренебрегва децата си, той губи авторитет. Силата идва от малките ежедневни победи. Ако избираш комфорта, губиш всичко останало. Ако не можеш да се справиш с една сутрешна тренировка, как очакваш да се справиш с трудностите на деня? Номер 4. Пасивност. Пасивният мъж не води, не защитава и не изгражда. В Римляни 12:11 пише: не бъди ленив в усърдието. Бъди пламенен по дух, служи на Господа. Истинският мъж поема отговорност. Например, в семейства, където мъжът не поема лидерство, децата растат несигурни. Истинското лидерство не е контрол, а грижа и действие. Номер 5. Арогантност. Гордостта идва пред падението. В Яков 4 глава 6 стих казва: Господ се противи на горделивите, а на смирените дава благодат. Силата в мъжа не е в показността, а в смирението. Мъжете, които се хвалят с успехите си, често са празни отвътре. Но тези, които служат тихо, оставят следа в поколенията. Номер 6. Приятелство със света. Приятелството със света е вражда против Бога. Яков 4:4. Мъжът на Бога не търси одобрението на масата, а на истината. Когато всички следват модата, мъжът на Христос стои отделно. Той не се води от аплодисменти, а от убеждения. Номер 7. Липса на мисия. В Притчи 29:18 се казва: когато няма видение, народът загива. Мъж без мисия е като кораб без посока. Но този, който върви с Господа, има цел и вечност в сърцето си. Например, мнозина днес сменят работа, партньори и домове, но не намират покой. Мъж с мисия знае защо се събужда всяка сутрин. Ако днес мисията ти не ти е известна, моли се да ти бъде разкрита, пази съзнанието си чисто и започни с малки полезни навици. Когато духът, сърцето и тялото ти укрепнат, пътят в живота ти ще става все по-ясен. Номер 8. Омраза и отмъщение. Слабият мъж отмъщава, силният прощава. Матей 5 глава. 44 стих казва: обичайте враговете си и се молете за онези, които ви гонят. Прошката е най-мощното оръжие на един мъж, а омразата и гневът – най-голямата слабост. Истинският мъж не храни омраза след развод или предателство. Той освобождава себе си чрез прошка. Номер 9. Живот без вяра. В Евреи 11 глава 6 стих четем: без вяра не е възможно да се угоди на Бога. Силният мъж не разчита само на себе си, а ходи в доверие.
В свят на несигурност мъжът с вяра не се срива, а стои. Той знае, че Бог е неговата котва. Оповавай на Бога в трудните моменти, не се поддавай на страх и отчаяние, не си създаден да бъдеш смачкан. Номер 10. Егоизъм. Мъж, който живее само за себе си, губи всичко, дори когато печели много. В Матей 16 глава 25 стих е казано: «А който иска да запази живота си, ще го изгуби, а който изгуби живота си заради мен, ще го намери». Силата не е в личното удобство, а в саможертвата. Светът казва: «Постави себе си на първо място». Но най-големите мъже са онези, които живеят за другите, за семейството си, за общността си, за Божието царство. Когато един мъж постави призванието си над комфорта, той открива истинската си стойност. Истинската мъжественост е да се подчиниш на Бога, да водиш със смирение, да пазиш истината и да живееш със смисъл. Не забравяй, че светът е пълен с токсични мъже, а да си мъж не е за теб, а за околните. Бъди силен и служи на близките си, семейството и приятелите, на обществото. Пази ги и ги закриляй, бъди стабилен в бурите и непреклонен пред житейските трудности. Стой твърд във вярата и бъди пример за подрастващите. Това е пътят на лъва.